Здравейте, приятели! Сега ще ви представя как се приготвя Fish and Turf, рибатон и бекон. Трябва ни рибатон, малко бекон, краве масло в цигана, запалваме котлона и когато котлонът е запален, само разтапяме краято масло лекичко, започва да се разтапя бързо, поставяме рибата тон, като всяка страна на рибата тон трябва да стои от 2 до 3 минути в цигана. След като я сготвим, тогава ще направим бекона. Сега ще ви го покажа стъпка по стъпка. Ето, краето масълце вече е готово, защото готвим на газ. Краето масълце е готово и поставяме рибата тон. Засилваме котлончето и така 3 минути от всяка страна. Ето така 3 минутки от страна. Движим парченцето, за да може да поеме краве масълце и да стане сочно. После ще видите самата презентация на чинията. Продължаваме да готвим. След като завъртяхме рибката, поставяме и бекончетата. Запържаме бекончето и завъртаме парчето рибатон още веднъж на първата страна, на която е било, защото вече се е запечатало. И това е нашата готова чиния. Да ви е сладко!